лидер и силата на духа на Бога да бъдем заедно в този момент. Нека днес бъде за тишина, ще кажем Отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се освети името Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай нам днес и прости греховете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвеждай в изкушение и избави ни от лукавия, защото е Твое царството, силата и волята во веки. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Бог да пази майка България, Бог да пази Русия. Братя, ние сме с вас.